Благодаря ти, Роро, така за милите думи. Аз съм изтъпанчен тук да ви покажа всъщност историята, поредната част на историята, която този път по повод BlizzCon е история на Blizzard. Всъщност доста логично, но както Граста и Джонката по-рано ви казаха, всъщност искам да споделя с вас някои неща, които се случиха през последните няколко часа на BlizzCon, понеже го следим, въпреки че правим и предаване. Видяхме трейлера на Legacy of the Void, играта, за която само бяхме чували, но до момента не бяхме виждали. Появи се и една снимка в Instagram, която разкрива така наречения Archon Mode. Не, Archon, всъщност всеки си го чете както си иска това нещо. Във всеки случай, така наречения Archon Mode, в него двама играчи ще могат да контролират една база, което е изключително интересно. Също така разбрахме, че втория експанжен на Hearthstone ще се казва Gnomes and Goblins и ще излезе през декември тази година. Съвсем скоро, че изгубените викинги, които ще видите след малко в историята, влизат в Heroes of the Storm, присъединяват се към списъка с герои там и, което е най-интересното, поне за мен, Blizzard обяви първия си нов франчайз от 17 години насам. И той, забележете, е отборен шутър, наречен Overwatch, който комбинира елементи от Team Fortress 2 и Bloodborne, предстоящия такъв шутър на Gearbox. И така, без повече увъртания, предлагам направо да се потопим и да видим как всъщност тръгнаха Blizzard. В PC гейминга цифрата 3 сякаш е свещена. 3 са големите компании, от които не очакваме да бъдем разочаровани. Всяка от тях има по 3 основни франчайза, а по принцип третите части на големите поредици обикновено са знакови за тяхното нататъчно развитие. Факт, на който Valve определено са обърнали внимание, заради което така и не сме видели каквото и да е от тях, което да носи в заглавието си въпросната цифра. Или просто не могат да броят до повече от 2, както се шегуват феновете. Един от гореспоменатите представители на светата троица на PC гейминга се нарича Blizzard Entertainment. Преди да се нареди сред пантеона на геймеропомазаните обаче, компанията прави предимно конзолни игри. Но избързвам. Нека започнем от самото начало. Всичко започва през 1990, когато студентите Майк Морхайм и Франк Пирс се запознават по време на лекции по информатика. Оказва се, че двамата ползват една и съща парола за заключване на компютрите си. Това съвпадение довежда до едно крепко приятелство, което установява, че двамата имат огромното желание да се занимават с правенето на видеоигри и основаването на компанията Silicon Synapse през 1991. Както повечето начинаещи студия, в началото двамата приятели и техния съдружник Алан Адам разработват предимно портове на вече съществуващи игри за други платформи, най-вече за компютрите Amiga. Благодарение на събраните от различни поръчки пари, компанията успява да събере екип от 10 на програмисти и дизайнери и още в годината на основаването си да издаде първата си самостоятелна игра RPM Racing, която излиза за Super Nintendo и макар да не става невероятен хит, показва, че младото студио има потенциал. Още следващата година, по идея на Морхайм, Silicon Synapse създават любопитна пъзел платформер игра, наречена The Lost Vikings, която отново се появява за конзолата на голямото N и става толкова голям хит, че компанията я портва за Sega Genesis и редица други платформи през следващите години. Следва нов рейсинг експеримент, наречен Rock'n'Roll Racing, в който играчът управлява 4x4 бъги, което постепенно апгрейдва. Състезанията се случват на фона на класически рок парчета, между които Paranoid на Black Sabbath. Междувременно, портът на Викингите за MS-DOS се оказва доста успешен и слага продажбите на конзолните версии в малкото си джобче. Морхайм и Пиърс виждат потенциал в PC платформата и решават да се преориентират към нея. Наред с другите два проекта, които студиото разработва към този момент, епичния екшен платформер Blackthorn и поръчковият beat'em up The Death and Return of Superman, започва да кипи усърден труд и по нов тип игра, вдъхновен от мегахита на Westwood Studios от 92 Dune 2. През 1994 се случват няколко значими за компанията неща. Първо, двете конзолни игри, по които са се трудили нашите приятели, излизат и се радват на голям успех. Погледът на двамата съоснователи обаче все още е насочен към PC играта, над която работят. Усетили потенциала и те искат да започнат на чисто и правят опит да се прекръстят на Chaos Studios. Оказва се обаче, че името вече е заето и за буквално 20 минути брейнсторминг една вечер в офиса се ражда наименованието, под което ги познаваме днес – Blizzard Entertainment. Първата им
игра с новото име излиза в края на ноември същата година за MS-DOS и macOS и се нарича Warcraft Orcs and Humans. Много от критиците веднага откриват приликите с Dune 2, която е първата реално времева стратегия и единствен представител на зараждащия се жанр. Те обаче признават, че за разлика от играта на Westwood, в Warcraft двете враждуващи фракции, орки и хора, се различават не само по външен вид, но и по геймплей. Балансът е отличен и всяка единица си има съответната контра от другата страна. Друга новост са целите във всяка карта от кампанията. Да се удържи базата от вражески атаки за определено време, да се изнесе противникът преди определена случка и прочее. Година по-късно се появява отговорът на Westwood, а именно Command & Conquer. Геймерите се разделят на лагери и дълго време спорят коя е по-добрата игра. Двете заглавия в крайна сметка се оказват достатъчно различни, за да съжителстват заедно, а Blizzard още от тогава стават известни с това, че умеят да полират чужди идеи до съвършенство. През 1995 компанията прави стъпка напред с втората част на популярната си стратегия в реално време. Warcraft 2 слага окончателно край на съмненията, че Blizzard не са способни да измислят нищо ново. Освен впечатляващото интро, което се превръща в една от запазените марки на студиото, втората част на сагата за войната между орки и хора предлага по-изчистена кампания, повече юнити, сгради, стилизирана графика и по-важното – редактор за карти и сценарии, който прави възможностите за разширение почти безкрайни. Основна критика обаче е, че играта не поддържа връзка през тогава младия интернет, което ограничава мултиплеера само до такъв по LAN мрежа, докато Command & Conquer използва актуалната тогава услуга Kali за връзка между играчите. Година по-късно Blizzard пускат експанжен, който добавя още по една кампания и за двете страни и оправя редица недоразумения по баланса. В същото време друго малко студио, Condor Games, търси кой да издаде дебютната им игра, вдъхновена от рок, походова ролева игра с пластелинени фигурки. След като показват прототипа на Blizzard, разработчиците получават предложение да станат част от компанията и да се възползват от ресурса на вече изпечените и програмисти и дизайнери. Така и става. Condor се превръщат в Blizzard North, а под зоркото око на компанията на Морхайм и Пирс, проектът претърпява редица промени, между които по-голяма динамика на геймплея, смяна на перспективата и значително по-мрачна визия. Играта в крайна сметка излиза през 1996 година под името Diablo, а заедно с нея стартира услуга наречена Battle.net, която позволява свързване с други играчи по тогава още младия интернет и респективно игра в мултиплеер без необходимост от LAN мрежа. Нововъведението се оказва стъпка в правилната посока и още същата година Blizzard издават преработена версия на Warcraft 2, която включва експанжена и поддържа игра в Battle.net. Самото Diablo се представя дори по-добре от очакваното. Само месец след премиерата онлайн се размотават над 1 милион души, които активно търсят предмети и заедно се борят да светят маслото на едноименния властелин на ужаса. Следват две доста трудни години за Blizzard. На E3 през 1996 те показват прототипа на следващата си игра, която трябва да промени представите за реално времева стратегия. От показаното демо изглежда, че заглавието ще е нещо като Warcraft в космоса, а графиката не бяга никак далеч от втората част на популярния франчайз на компанията. Заради негативния прием от страна на критиката обаче, проектът бива започнат от нулата, а паралелно с него върви и работата по още една игра. Този път Quest, който доразвива историята на Warcraft 2 и трябва да служи като въведение на замислената още от тогава трета част. Заглавието му е Warcraft Adventure Sword of the Clans и проследява приключенията на млад орк, отгледан от хора на име Трал. Няколко месеца преди да бъде завършена обаче, играта бива спряна, тъй като LucasArts пускат на пазара третата част на Monkey Island, а Blizzard решават, че няма да могат да се мерят с нея по никакъв начин. Малко по-късно историята на играта бива адаптирана в книга. А какво става с другата игра? След изработката на специален, чисто нов енджин и съветване с военни експерти по тактика, както и много месеци прекаране в балансиране на заглавието, то в крайна сметка излиза през март 1998 под името StarCraft. За броени дни играта, която е първата стратегия в реално време, чието действие се развива в космоса, първата, която включва 3 игрови раси с напълно различни характеристики, както и сложен сюжет, който се развива чрез впечатляващи кът-сцени, се превръща в мега хит. Blizzard усещат, че са напипали формулата и година по-късно пускат Brood War, експанжен за новата си игра, който променя из основи начина, по който тя се играе. До толкова, че само година по-късно става национален спорт на Южна Корея и дава начален тласък на еспорта като явление. И докато южнокорейците се радват на новата си мания, феновете питат за Warcraft 3 и Diablo 2. И докато по първата работата все още не е започнала, другата игра се доизкусорява до последно, преди да се появи по магазините през лятото на 2000-та година. Diablo 2 внася редица промени и разнообразява изживяването с 4-те си акта и 5 игрови класа. Предметите са повече, кампанията е по-дълга, а системата за уменията до ден днешен е най-копираната от ролевите игри като цяло. Оплаквания обаче има доста. Battle.net не работи винаги като хората, играта е много трудна с ниска резолюция
резолюция доста небалансирана. Всичко това се оправя с излизането на експанжена World of Destruction през 2001. Междувременно Blizzard са показали първи картинки от Warcraft 3 и обявяват нов проект за конзоли, който ще е шутър от трето лице на име StarCraft Ghost. През 2002 геймерите се завръщат в Азерот, този път изцяло в 3D, игровите раси са цели 4, а кампанията е една от най-дългите, които Blizzard са правили до този момент. Warcraft 3 получава редица призове за най-добра игра на годината, а компанията бърза да обяви следващата си оригинална идея – ММО игра с месечен абонамент, чието действие се развива именно във вселената на Warcraft. Анонсът бива посрещнат в вздигнати вежди и въпроса е, че кой ще иска да плаща месечен абонамент, за да играе нещо, което вече си е купил. През 2003 се появява експанжен на Warcraft 3, наречен The Frozen Throne, който подобно на Brood War за StarCraft тотално сменя фасона на мрежовата игра. Редакторът за карти към него позволява създаването на два популярни мода – Tower Defense и Dota, всеки от които в последствие се изражда в отделен жанр. A World of Warcraft дебютира в самото начало на 2004 и същите критици, които са гледали скептично на проекта, дълги години след това не успяват да се пуснат от играта. Верни на принципа си, Blizzard съчетават прекрасни артове и мащабен размах с полиране на най-доброто от други представители на жанра и с първата си ММО игра успяват да привлекат милиони хора, които до този момент не са играли на нищо освен на Тетрис. 6 години по-късно World of Warcraft достига 12 милиона абонати по целия свят и става причина за хиляди сватби, както и за съжаление няколко десетки смъртни случая вследствие на преумора. Ами Ghost, след редица проблеми с разработката, в крайна сметка проектът бива замразен за неопределено време през 2006. Един ден може и да го видим, но на този етап не се очертава да стреляме по зерги от трето лице. Покрай World of Warcraft и неговата поддръжка, Blizzard нямат много време и ресурси да се занимават с други проекти, но красъците на феновете достигат до тях и през 2007 започва разработката на StarCraft 2. Първоначално замислена като цяла игра, през 2009 компанията усеща, че вижданията й са твърде мащабни и обявява, че двойката ще бъде разделена на 3 епизода. Първият от тях вижда бял свят през 2010 и бива отпразнуван с всенародни тържества в Южна Корея. В същото време Blizzard събират и нов екип, който да заеме мястото на напусналите през 2004 умове за Diablo 2. Тяхната задача е да дадат на геймерите продължение на адската поредица. То бива обявено още през 2008, но вижда дневна светлина чак през 2012 и не се приема толкова добре, тъй като е твърде различно от Diablo 2. Нещата се оправят с пускането на експанжен на Reaper of Souls по-рано тази година, който премахна цял куп груби грешки на оригиналната игра и върна вярата на геймерите в поредицата. През 2008 собственикът на Blizzard, Vivendi Universal, бива купен от Activision, които се опитват да диктуват темпото, с което компанията да работи и да издава игри. Това далеч обаче не устройва нашите приятели и цели 2 години по-късно те успяват да постигнат споразумение с корпоративния гигант. Малко след като оставят чашите с шампанско на масата обаче, се оказва, че е изтекал релиз плана за следващите няколко години. Голяма част от посочените в него дати в крайна сметка се оказват верни, като голямото изключение е третия епизод от StarCraft 2 сагата, на който би трябвало вече да се радваме. Във въпросния релиз план фигурира необявен проект, наречен Титан, според официални съобщения на компанията, и да реч за друга ММО игра. Само преди месец и половина обаче проектът беше спрян без да видим каквото и да е от него, освен няколко картинки. А сега накъде? Броени дни ни делят от петия поред експанжен на World of Warcraft, който се очертава подобно на Reaper of Souls да внесе редица промени в играта и да привлече нови фенове, както и да върне поне част от старите. Все още нямаме дата и за Legacy of the Void, третият епизод на StarCraft 2 сагата, а отделно се спрягат слухове и за още един експанжен за възроденото Diablo. Вероятно на настоящия BlizzCon ще разберем повече за плановете на компанията. Каквото и да се случи обаче, сме сигурни в едно: In Blizzard we can trust.